Здравейте! Аз съм психолог Александрина Христова и днес ще си говорим за митовете около психологическото консултиране. Те са много, няма да е изчерпателен списък, но днес съм си намислила 6 точки, по които искам да поговорим, да дискутираме. Няма да е дискусия, реално. Това ще е клипче, което вие ще видите когато го кача, но мога да кажа много повече по темата. Надявам се да ви е интересна. Може да направя и следващата част, нали, втора и трета. В зависимост от това дали ще ви е полезно. Надявам се, разбира се. Може да коментирате, може да ми задавате още въпроси под това видео. Надявам се да ви е ценна информацията и съм се стремила така да отсея най-важните за първо време, за начало. Точки, които ще ви дадат просто добра насока към това за какво да внимавате при процеса на психологическо консултиране, какви нереалистични очаквания да нямате. И така, нека да започваме. Първа точка. Ще се стремя да е по-синтезирано, защото вече няколко пъти записвам този клип и става прекалено дълъг. Аз съм привърженик на bite-sized подаване на информация или на хапки, защото мисля, че е много по-достъпно, много по-адекватно поднесена, когато е така по-достъпна и на порции, а не изведнъж да ви се стовари една огромна маса информация, с която не знаете, нали, какво да правите, на къде да се насочите и кое е най-важното. Мисля да е по-синтезирано, именно за това да ви е максимално полезно и изчистено. Така, първа точка е за отговорността. Един голям мит е, че в психологическото консултиране отговорният човек е експерта, който стои срещу вас. Било то психолог, психотерапевт, каквото вземете просто, с какъвто и да човек, тип експерт да работите. Отговорността, мили хора, винаги е във вас като клиенти, защото след затваряне на разговора, ако е онлайн консултация, след излизане от кабинета на експерта, вие сте тези, които сядате зад шофьорската позиция на живота си. Вие сте водача зад кормилото на живота и от вас зависи какви промени ще си вземете и какво ще предпочитете и ще решите да внедрите в живота. Да, отговорността също е и на психолога, на психотерапевта, който е натоварен с отговорността да ви даде адекватна за вашата ситуация, навременна стратегия за справяне, да открие ресурсите, да отключи във вас неща, които мислят, че ви саботират, че може да промените, да ви насочи, да ви подкрепя, разбира се, да ви изслушва, да проявява емпатия, да навигира процеса най-общо. Най-общо. Защото те са супер много неща, които се случват, но излезете ли от кабинета, приключите ли разговора, във ваши ръце е това дали ще използвате информацията по правилния за вас начин, дали ще внедрите промяната, дали ще я започнете, стартирате въобще или дали ще я завършите до край. Или ще си останете просто с информацията, която сте получили и нищо няма да се случи. Така че отговорността, запомнете, е в ваши ръце. Втора точка. Бързи резултати. Можем ли да очакваме бързи резултати от психологическото консултиране? Ами според мен е нереалистично. Така както повечето диети, ако са бързи, примерно свалете 5 кг за една седмица. Окей, ще ги свалите, но веднага, щом се върнете към старите си навици, към стария си тип на хранене, ще си ги върнете като подарък така на йо-йо ефекта. Така че няма как бързите резултати да са трайни резултати. Да, по-добре е стъпка по стъпка да извървите един път към по-дълготраен от гледна точка на това, че ще ви трябва по-дълго време да го извървите като път, но ще е траен. Хем дълготраен, хем траен. Така че да, тук се и препокриват даже и думите в нашия красив български език. Така че да, стремете се към дългосрочни цели, които са лично важни за вас. Приоритизирайте нещата, които искате да промените и работете целенасочено за тяхната промяна. Не се надявайте, че след една-две сесии ще изкорените, примерно, мисловни модели, които сте трупали, които сте затвърждавали и сте си доказвали сами на себе си с години за една-две сесии. Това няма как да се случи. Примерно, човек, ако е застинал в ролята на жертва и да обвинява само и е склонен да обвинява само обстоятелствата, партньорите си, било то настоящи, каквото и да е, каквото да се сетите, например, да обвинява, да търси отговорността извън себе си, то този човек няма
капацитета най-често за бърза промяна, тъй като години наред е играл тази роля на жертва, слагал си в обувките на така наречената, нали, жертва. Ако сте запознати с този тип поведение, защото е доста често срещан, се някой е виновен на българина, било то държавата, било то политиката. Да, държавата и политиката, те са много, много големи виновници за всичко, което ни се случва все едно. Както и да е, това беше в скоба. Просто не очаквайте бързи резултати, защото те няма да са трайни най-често. Трета точка. Човекът психолог. Какъв експерт е? Поинтересувайте се какво е завършил човека. Има много психолози, които са завършили само академично образование. Примерно университет. Има и психолози, които са на път да станат психотерапевти. Например, такъв съм аз. Защото аз след моята квалификация като магистър-психолог съм записала допълнително обучение като фамилен системен терапевт в Института по семейна и фамилна терапия в София. Това допълнително обучение след години, нали, ще ми даде възможността да се нарека психотерапевт. Все още съм в процес на обучение, така че не мога да твърдя, че съм. Предстои да взема първо ниво за фамилен и брачен консултант. Така че да, поинтересувайте се в какво направление, с какъв експерт ще работите, от кое направление излиза, защото митът тук, който, нали, съм си отбелязала, е, че всеки психолог може да помогне на всеки за всичко. Няма как това да е възможно. И както при лекарите има в медицината тесни специализации, всякакви специалности съм чувала, невропсихиатрия, радиология, всякакви такива, ангиолог имаше, което доскоро не знаех какво означава, хематолог, нали, за кръвта, така че и в психологията има тесни специалисти. Примерно аз с мании, с шизофрении, с биполярни разстройства не съм квалифицирана и не се заемам да работя, защото просто нямам познанията в тази област, нямам опита и няма да съм ефективен, нали, човек, който няма да съм ефективен експерт, който ще помогне за тези проблеми. Там си има други квалификации. Моята сфера е семейното консултиране и проблемите в двойката, справяне също така с тревожност, с депресия и с всякакви панически разстройства. Депресията и тревожните разстройства често се обединяват под голямата шапка на депресивно-тревожни разстройства или тревожно-депресивни. Ще ги срещнете под различна тематика и те са характерни за много голяма част от популацията, но ще има психолози, които ще се квалифицирани, примерно, да ви помогнат, примерно, с хранителни разстройства. Тогава те няма да са супер адекватно подготвени да се справят с един депресивен човек. Така че търсете кой човек, кой психолог ще ви бъде максимално полезен според нейната експертиза. Така, четвърта точка са предразсъдъците. Вече става 8 минути това видео, ще се постарая да съм максимално бърза. Предразсъдъците на българина са следните. Аз мога да се справя с всичко сам. Тя пък какво ще ми помогне? Тя е млада, тя не знае нищо, тя собствените си проблеми не може да реши и така нататък. Или много често се прибягва до чашката, си писи едно и не го мисли. Пренебрегват се състояния, които са адски важни и адски тормозещи човек с лека ръка. Например, какво се правиш на депресирана, всичко ти е наред. Ти виж мене, аз какви проблеми имам, въобще не се прави, че ти ги имаш. Или се стигматизира, че човек, който ходи на психолог, нещо му има, нещо е луд, не може сам да се справи. Видиш ли, всички други успяват сами, той нещо не успява, не може да си поеме, нали, живота в ръце и ще ходи на психолог, защото нещо му има. Не е така. По принцип, психолозите сме хора, които това сме учили, на това сме посветили години от живота си в обучения, да се квалифицираме, да можем адекватно да приложим знанието в индивидуалните сесии, било то, нали, индивидуални или групови, някои психолози са и групови терапевти, така че да се подминава с лека ръка това, че някой е депресиран, въобще няма да го коментирам, защото видяхме за жалост трагичните съдби на две млади майки, които завършиха с самоубийство след родилна депресия. Така че в никакъв случай това, че в обществото
се корени все още това вярване, че психологическите проблеми не са реални проблеми, просто защото са невидими, най-често просто не си личат. Естествено има лицеви експресии, нали, поведенчески модели, които са типични за различните разстройства, но това, че примерно не ходя с открита рана, не значи, че няма примерно душевна рана. Визирам, нали, много хора. Или че си замаскирам под привидно добро настроение, не значи, че вътрешно няма психическо страдание. Така че просто не знаете с кого се сблъсквате. Дори в метрото, в обществения транспорт, просто не знаете кой с какво се бори вътрешно, кой с какви проблеми се налага да се справя и дали може и доколко. Но просто предразсъдъците са адски много и ходенето на психолог все още, за жалост, е обвързано с голяма стигма, с голяма така недостъпност и мистификация. Какво е това да ходиш на психолог? Радвам се много, че от последните години насам след ковида много хора започнаха да осъзнават, че психическото здраве е неразделна част от тяхното общо здраве и погледнаха на психиката като на много ценен ресурс, за който трябва да се грижат. Така че въобще много се радвам, че се задейства тази промяна, но тя е в по-осъзнати, при слоевете на обществото, които са по-осъзнати. Все още битува и вярването, че да се ходи на психолог, нали, е нещо ненормално, нещо дори странно, страшно и така нататък. Няма такова нещо. Ние сме хора специалисти, като примерно да отидеш на доктор, когато те заболи кръка и той ще те прегледа, ще ти назначи някакво лечение. Психолога естествено не назначава лечение, както говорихме по-рано, няма да има бърз ефект, примерно да вземеш едно хапче и да ти мине. Ние не сме психиатри, между другото психиатрите не ги отричам. Има случаи, при които не може да не се взимат медикаменти, но това не е масовия случай, и които медикаменти просто стабилизират психиката за известен период, докато терапията подейства. Но просто мисълта ми беше, че все още се борим с предразсъдъци и митовете са... Само за предразсъдъците мога да направя отделно видео. Ако желаете и ще ви е интересно такова, споделете и мога да го осъществя. Пета точка, е промяната. Какво е промяната? Промяната не е някакво копче, което натискаме и хоп, вече съм нов човек. Отутре започвам, примерно, да ставам в 6 часа и вече съм нов човек, вече съм по-организиран. От нова година си давам обещанието, че ще спра да пуша и това магически ще ме направи, примерно, еди си какъв, по-дисциплиниран, по-отговорен и така нататък. Да, това ще повлияе на някакви други качества ваши, ще ви развие качества, но няма как да стане от днес за утре. Много рядко, при много малък процент от хора, според мен става от днес за утре, от раз. Трябва да е назряла много болката, трябва да се хване момента на вълната на високата мотивация и да се активира след това, за да се поддържа тази промяна, дисциплината. Трябва всички тези качества да са ви много добре развити, за да може промяната да се случи от днес за утре. Това пак е обвързано с бързите резултати. Промяната е такъв процес, който се разгръща във времето. Промяната естествено зависи от вас, естествено зависи и от социалната ви среда. Дали и как вие, ако средата ви не ви подпомага, ако средата ви дори ви пречи, спъва, как вие ще отреагирате, дали ще сте конформисти, нали, ще попаднете пак в тази клопка на предишното поведение, да кажем, ако поведението е тук проблема, за който търсите помощ, дали пак ще попаднете, нали, в предишните навици, предишните мисловни модели, с които, нали, се борите заради средата. Промяната просто е много комплексни фактори включва. И не е изобщо нещо, което е бързо, лесно и така достъпно на много хора. Промяната изисква усилия, дори жертви понякога, болка. Не казвам, че процесът е лесен от гледна точка на това, че ще, нали, направи това и това и ще доведе до еди си кое, от точка А до точка Б. Въобще е супер индивидуален процес на промяна и най-често е свързан с болка. Но както знаем, и какавидата трябва да си спука пашкула, което е предишното и тяло, което е предишната е обвивка на тялото и е свързано най-вече с, нали, с нейното израстване и с развитието напред и нагоре. Така че няма как без болка, без някакъв дискомфорт да настъпи някаква трайна и чакана промяна. Не се страхувайте от това, че промяната е свързана с някаква болка, с някакъв дискомфорт, защото това са много важни маркери, че сте на прав път.
да ви боли. Естествено, не казвам, че трябва да ви боли, но много често просто процеса на промяна е съпътстван от дискомфорт и не е така лесен и на достъпен начин от гледна точка на това, че ще се случи с штракване на пръсти, с натискане на копче и с каквото и да било. Ако беше така, всички щяхме да се променяме супер лесно, от днес за утре щяхме да сме нови хора, от днес за утре щяхме да се разбираме по-добре с партньора си, щяхме да изоставяме собственото си старо аз в вчера и щяхме да сме си нови хора от всеки ден. Няма как да се случи, разбирате, че е невъзможно. Затова промяната е много сложен и дълготраен понякога процес, който за да се задържи, се изисква дори формиране на нови невронни връзки, което не може да очаквате, че ще се случи в някаква такава краткосрочна рамка. Няма как да е реалистично това. Ще спра до тук, защото стана супер дълго видеото и се надявам да ви хареса. Надявам се да ви е полезно най-вече. Не само да ви хареса, а да си вземете нещо и да ви провокирам да помислите по въпросите с тези митове. Може да направя втора част, ако има отклик, така да се каже, и да ви поднеса още някои митове, защото със сигурност има такива и този списък не е изчерпателен. Така че да, до следващото видео и ще се радвам да споделите в коментарите или да допълните този списък, или да споделите някакви идеи, мисли по нещата, които изброих. И да, до скоро!